С книгите на издателство ФИЛ се изради поколение български деца. Повече от 20 години ние, екипът на издателството, работим за децата и само за тях, с много обич и с уважение. И затова и тази година за Коледа сме им подготвили много коледни и естествено приказни изненади. Ще започнем с едни приказки, които са нашият куклен театър Весели пръстчета. И тази история може да бъде и разиграна. Ето така се появява птаракът. След него, хайде къде е, идва и неговия господар и красивата принцеса. Така че едновременно децата могат да слушат приказката и възрастния да изиграва тази приказка и героите да оживяват пред него. Освен театър Весели пръстчета, тази година сме предложили на децата и една великолепна книга, която съдържа 13 от най-любимите детски приказки. Онова, което прави книгата уникална, са прекрасните илюстрации на Питър Стивенсън. Тези илюстрации са направени с много любов към децата, с много внимание към детайла. Да видят малката пчеличка, например, която пречи на вълка да изяде червената шапчица. Поредицата "Бабо, разкажи ни приказка" стои от две книжки. Едната разказва за дивите животни, а другата разказва за животните във фермата. Ето ви малко коледни изненади за по-големите. Това са две поредици с романи за деца над 10 години. Тази поредица "Детективи с машина на времето" разказва за трима приятели. Това е една поредица фентази. Главната героиня се казва Тара. Това е една книга "Коледен календар", която съдържа 24 малки книжки. С златната вързалка книжката да бъде закачена на елхата и така книжките едновременно са и книжки и украса за елха. Останалите неща, за които няма да успеем да ви разкажем сега, ще видите на нашия щанд, който се намира на третия етаж на панаира на книгата. Номер 90. Заповядайте!